Това е първият в региона технологичен парк, директно подкрепен от българското правителство с помощта на Фонда за регионално развитие на Европейския съюз. Технологичният парк е разположен на най-комуникативното място в София, а именно булевард Цариградско шосе и е с общ размер на реновирани и обустроени сгради от 40 000 квадратни метра. В основните сгради инсталирани системи на LG са от тип MultiV 4, хитри кавери. Инсталираните мощности в трите основни сгради на София Тех Парк, експериментариум, инкубатор и лабораториите са 250 кВт, 850 кВт и 900 кВт. Общата нужда от отопление и охлаждане за този проект беше повече от 2 мегавата и това го прави най-големият проект с heat recovery системи на LG в Европа към момента на инсталацията. ОВК системата в Техпарка е проектирана и разработена в съответствие с непрекъснато нарастващи потребности за качествена климатизация, рекуперация на топлина от фреоновите газове, експлоатация на точно определени участъци от сградата в зависимост от натовареността на помещенията и възможността за индивидуално отчитане на потребената енергия. Монтираните съоръжения са с много висок коефициент на ефективност, поради което се очаква клиента наистина да е доволен от ниските разходи по експлоатацията на системата. Още от стартирането на проекта от страна на LG България имах сериозна подкрепа. Получих технически каталози за машините на LG, както и селекционен софтуер. По време на изпълнението на проекта Петко Стоянов и Александър Петров ми съдействаха за коректния избор на климатично оборудване и за системите за управление и отчитане на изразходваната енергия. Крайният клиент беше удовлетворен от резултатите. Начина на работа на машините, лесна и евтина поддръжка, лесна интеграция на климатичните системи към системата за сградна автоматизация. Вероятността други големи клиенти като София Тех Парк да изберат LG е изключително висока. Посоката на всички колеги инженери специалисти в областта на ОВК системите е да се произвеждат и доставят климатични агрегати с все по-добри характеристики, а именно количеството на фреон да се намалява, като се използват високотехнологични и ефективни компресори и топломерни апарати. Очакването е следващото поколение VRF на LG да отговори на тези изисквания, за да може още по-голям брой от сделки с крайни клиенти да бъдат осъществени. Бих желал да видя още по-добра сезонна и годишна производителност, още по-ниски показатели на енергопотребление, по-компактни размери, по-добър и лесен начин на управление. Очакванията към следващата серия MultiV са големи.